цялото си избава. Днес се чества денят на възрастен тип. Старението е естествен ход на живота. Приборът е съпроводено от множество изменения по физическото и психическото състояние, които с напредване на старческата възраст много често дават освобождения, завършващи с фатален край. Напредването на медицината, полагането на повече грижи за възрастните хора, създаването на повече организации за интеграция на възрастните хора в обществото, насочването на вниманието към потребностите и проблемите на възрастните и откриването на начина за тяхното изолиране, включването на повече неправителствени организации по пропагандиране на факта, че възрастните са не само консуматори на грижи и ресурси, но и двигатели на науката, казва колко е грешна представата ни за населението над 60 години. Възрастните не са безпомощни и безполезни старци, а са носители на тежки опит през годините. В една народна приказка се разказва как жесток цар издал закон да бъдат убити всички стари хора. Само единствен скрил баща си от палачите. За време в царството настъпили суша и глад, а никой не знал как да се преборят с нещастието. Тогава мъдрият баща казал на сина си какво е необходимо да се направи. Щом царят разбрал кое е намерил решение на проблема, издал нов закон да се почитат и уважават старите хора. Стъпва обаче момент, от който те не могат да се грижат сами за себе си и се нуждаят от помощ. Единствените, които могат да се позоват в тяхна помощ, са техните потомци. Процесът на остаряването е сложен биологичен феномен, при който развитието и обратното развитие на организма се преливат и преминават едно в друго така, че представляват остаряването заедно. Старостта със своите недъзи е наистина един непривлекателен период в живота на човека. Но мълци не знаят кога точно започва старческата. Практически, макар и условно, това е възможно само за хронологията или само за хронологичната възраст, която се изчислява датата на раждането по броя на преживените дни. Човек остарява биологично, социално, икономично и хронологично. През Световната здравна организация възрастта се класифицира в отделни периоди. Млада възраст до 44 години, средна възраст 44 до 59 години, напреднала възраст от 60 до 74, старческа от 75 до 89 и дълголетие над 90 години. Тези календарни граници за различните възрастни периоди са условни и относителни, тъй като са само въз основа на хронологичната възраст на човека. Средната продължителност на човешкия живот представлява онази средна календарна възраст, която приключва жизнения цикъл, респективно живота на човека. През последните години в нашата страна се наблюдава тенденция да се увеличава средната продължителност на живота. Тази тенденция се наблюдава при всички цивилизовани народи. Значителното нарастване на средната продължителност на човешкия живот е постигнато благодарение не само на напредъка в биологията и медицината, но също така и на безспорните постижения на социалната хигиена. Съвременният човек изглежда много по-млад, отколкото е бил предшествен на същата възраст. 50-годишният човек отговаря днес по своето телесно и психично състояние на 50-годишният предпредено човек. За човека се приема, че максималната продължителност на живота е до 120-130 години. Всъщност, човешкият живот се прекратява преждевременно от неблагоприятните въздействия на околната среда и най-често от различни психологични процеси и болести. Шансовете за да се достигне до дълголетие зависят от темповете на биологичното остаряване, което календарната възраст изпреварва биологично. Последната четвърт на 20-я век и началото на новото столетие, населението в третата възраст стана самостоятелен обект на въздействие, във връзка с адаптиране на обществото към остаряващото население в световен мащаб. През 1980 година
Включва първата асамблея по политиката за възрастните хора по време, която приема международен план за действие в тази насока. В 2002 година се изработва международна стратегия за действие по политиката за възрастните хора, която се фокусира в вниманието на световната общественост към една нова проблема – глобалното демографско предизвикателство, свързано с устаряването на населението. Последиците от което трябва да получат глобалната оценка, а съвсем като цяло отделните държави да се разпоредят за действени политики и мерки за предизвикателството на демократите и влияние върху социално-економическото развитие. Съвременните политики за възрастните хора са резултат на съгласувани и целенасочени действия на международните организации в областта на развитието на населението и на правителствата на отделните държави. Те се подчиняват на общи цели и принципи. Политиките, чрез които българското общество се стреми да постигне здраве, благоденствие и активен живот в предната възраст, имат високо хуманен характер и обществени и обществена значимост. Те са достойен отговор на едно глобално демографско предизвикателство и на благородната идея за превръщането му в предизвикателство чрез възможността човек да живее по-дълго и тези години да му носят признание, уважение и подкрепа. Очакваните резултати от политиките, обърнати към проблемите на възрастните хора, присъства в борбата с бедността и социалното неравенство. Стимулите за продължаваща трудова активност, за създаване на благоприятна обществена среда, за сътрудничество и солидарност между поколенията във всички обменящ се живот. Политиките за възрастните хора са израз на поетите от България ангажименти към Европейската общност за адекватната социална защита, социален диалог и развитие на човешките ресурси, за модернизиране на системите за социална защита. Съществяването на тези политики се прави с благородната цел да предоставя на възрастните хора да останат възможно най-дълго пълноценни членове на обществото, да водят пълноценно съществуване, да имат активна роля в обществения, социалния и културния живот, да избират предпочитания от тях начин на живот при гарантирана подкрепа от страна на обществото. Колеги пенсионери, за днешния ден забравете грижите и неволите на живота. Усмихнете се, отпуснете се, веселете се. Спазвайте девиза. Люби, мълчи, търпи и прощавай. Бъдете всички поздрави. Младостта си отива и ясно това, него белите жички по моята глава, не отситната мрежа край моите очи, младостта си отива, той по всичко личи. Всеки 8 цигари съкръщават с час отредената възраст на всеки от нас. Ако пазя диета и спортувам през ден, ще се чувствам, разбира се, 100 на 100 подмладен. Младостта си отива, ала не от това. И каква съпротива да окажа каква? Младостта си отива, Боже мой, не върви, да нагазя отново посред морски треви, да разтворя бакшеми и да видя в тях как искри сред водата златен лунният прах. Младостта си отива преметнала, сах, стариш
свобода до край пътния знак, с ръка в неизменно безпаричния джоб, младостта си отива на един автостоп. Младостта си отива, ето хлопва врата пред разумния довод за всички неща. Младостта си отива, ах, как помня това, уволнена си тръгва, но с горда глава, с уста си посвирква, не поглежда назад, не и пука от нищо пред смълчания свят. Младостта си отива, пие чаша коняк, незаконно щастлива край богатство. Не било звезда, тенеца, най-била му Маринка. На бял ми гиргев шиеше и се на Бога молеше. Стори ме Боже престоре на сиво пъстро галуче. Високо в небе е тънетна, широко да се е в угледна. Цари града да ета и на тъмница да кацна. Дето ми лежи млад Стоян, млад Стоян, моя мил братец. Лежи ми 9 години, за бащини се дълбове, че се на Бога смилело, стория Господ направи. Стория Господ направи на сиво пъстро хълъпче, високо под кръкна в Цариграда отиде. Седяла 3 дни и 3 нощи. Седялата е плакала, турде тъмница прокапа. Стоян отвътре прокапа, защо тъмница прокапала? Коледни ли са снегове или петровски дъждове?